Как да разберете, че една жена иска да прави секс с вас? Как да разберете, че една жена ви иска? Много мъже искат да знаят отговора на този въпрос. Те често не разбират дори очевидни намеци, бъркайки ги с нещо друго. В свят, в който ролите често са разменени или неясни, мъжете обикновено изразяват по-пряко желание към жените. Това обаче не означава, че жените не искат да правят секс. Сега, ако вече имате официална връзка, е по-лесно да разберете дали момичето ви иска секс, но ако отношенията още са в началния си етап, нещата се усложняват. По същество, ако сте мъж, който иска секс, ще трябва да положите малко усилия, за да разберете дали една жена желае същото. За ваш късмет има някои знаци, които могат да ви дадат представа. Нека преди да продължим, да ви поканя да се абонирате и харесате канала Съветник, за да мога да създавам повече подобен тип видеа. Ако един мъж е привлекателен за жените, те ще флиртуват, ще се усмихват и ще проявяват интерес да общуват с него. Женственост. Ако една жена иска секс, тя никога не седи в груби или мъжки пози пред мъжа. Тя избира най-добрия ъгъл, за да се покаже. Тя има добри маниери, обръща внимание на дрехите, грима и прическата си и никога не използва вулгарен език. Усмивката също е важен фактор. Ако тя отговори с усмивка на вашия поглед, то бъдете сигурни, че вече е открила нещо, което й харесва и което иска да опита. Рискувайте и се запознайте с нея. Може да последва една невероятна нощ. Тя се чувства по-добре, смее се, усмихва се и се смее, когато е с вас. Това означава, че освобождавате хормони на щастието в тялото й. А знаете ли, хората искат неща, които им доставят удоволствие. Доверие. Жените обикновено предпочитат да прекарват времето си насаме с мъже, които ги карат да се чувстват комфортно около тях. Ако тя не ви познава добре, желанието да остане насаме с вас може да е част от динамиката на сексуалното привличане. Като цяло, жените, които не могат да се свържат с даден господин, избягват ситуации, в които са насаме с него. Флирт и внимание. Заинтересованата жена обикновено ще флиртува с вас, ще показва интерес и ще ви обръща внимание. Тя може да се усмихва, да играе с косата си или да търси поводи да бъде близо до вас. Освен това ще ви прави комплименти и ще се старае да се чувствате добре в нейната компания. Физически сигнали. Когато една жена е привлечена от вас, тя често показва физически признаци. Те включват разширени зеници, зачервени бузи и изкрящи очи. Ако една жена иска да бъде близка с вас, тя ще се опита да установи физически контакт. Това може да бъде докосване на ръката, прегръдка или дори леки допири на краката, ако сте седнали един до друг. Разговори за секс. Жените могат да намекнат или да говорят открито за секс. Това може да включва разговори за еротика, сексуални предпочитания или преживявания. Изразеното «да». Най-накрая, най-ясният знак, че една жена иска секс с вас, е когато тя открито или изразително каже «да». Важно е обаче да се отбележи, че нито един от тези сигнали не гарантира желание за сексуални преживявания. Всеки човек е различен и проблемите с сексуалното желание варират при различните хора. Най-добрият начин да разберете какво точно искат те е да общувате открито и с уважение с тях. Това беше за сега от мен, Съветник. Надявам се да съм бил полезен и да съм успял да ви дам правилния съвет. Ако видеото ви е харесало, споделете в коментарите. Не забравяйте да харесате, абонирате и натиснете камбанката за повече съдържание като това в бъдеще. Споделете видеото, за да достигне до повече хора. Благодаря, че остана до края.